Да видим за каква новина да си изкажа полуподготвен. 3 март. По този повод при Карбовски идва един Тодор Ангелов, военен журналист, който не вдъхва така на пръв поглед доверие, обаче е много способен и умен човек. Например, в последното предаване каза две метафори много хубаво. Т.е. не метафори, а сравнения, за които Карбовски трябва да му завижда даже, ама той се прави на мъж. Първата е за България спрямо Европейския съюз е като някакъв тинейджър, който не иска да спи при родителите си, които му желаят добро, а ходи на запад с приятели по заведение нощно време. Обаче като порасне и разбира колко е бил тъп и че трябва да си стои на изток при своите хора. И второто сравнение е, че пак е България Евросъюз, че България иска да се ожени за красавица, обаче която е била красавица преди 40 години. Нали? И много мъдро сравнение. Така че по този случай една количка, а на вас честит 3 март.